Válka. Poprať. Válka. Válka. Keď popraješ. No? A balón. Balón. Teda, iskšie, vidíš, kvôli rajský gaz. Eno, etva tam. Ima, tam glešená masta ima, eno. I tam do mikrofóna ima i takýva železný. Kač šenc. A, etva se vkarva s ena mašinka v balóna. И дишаш, и издишаш, и ти се завива света едно такова. Е, да, само дишаш и така, и казваш друг глас направо. Да? Не, не, това е друго. Това е райски газ. Миш райска газ? Вътре има сега райска газ. Ми това не е наркотик, така че... На ти... Вътре има райски газ. Няма да дърпнеш толкова много. А? Вътре има райски газ. Да. И ти става интересно в главата. На мене не е толкова, но на теб ще стане. В смисъл. Аз не имам тук, като имам в айсберга, мога ти дам да се дръпнеш малко от райския газ. А това как ми това ще? На брат ти като му кажа така, нещо такова, което нали, е нормално, но на него му се вижда пак не е нормално и бега далеч. А ти изпитваш интерес. Значи, виж, единия как мисли, другия. Двете и двамата са различни. А? С една машинка, тя го пробива там и това изпуска. Това е под налягане, за между удариш да гръмнеш тук сега. Не го пипай, не го удари от земята. Това ще си го там. А, така. А сега да видим какво става тук в играта. Тук съм служил горе над корицата на някакъв линк, който не е правен. Трябва да видя откъде го махна аз. Боже... Добре. Хало. Какво? О, вода, чистене. Не, мръсна, трябва да искам да кажа. Не, тя от 2-3 дена ще мирише на... На такова, на парцала, ако го почне такова. Тя е чиста водата, но се е седела в тази кофа 2 дена. Остави не бърши нищо с нея, чули? Е, а първо трябва да спуснем пръсмокачката. После бе, спокойно, айде. Аз спуснам това. Няма са... А, пръсмокачка ли? Не, парцал. А, не, пръсмокачка, ако искаш да пуснеш, пускай. Сега? Е, да? Да. Айде, пускай. Включи я пръсмокачката първо. Чакай само да му видя къде е. Ето, тук е контакта, май. Аз пълни си го да не ти е такова. После да не мога да не мога го вземеш. Аз пълни си го да не мога да разтеглиш. Трябва да видиш всички стаи, разбираш? Това е много работа. Тук под масата всичко. Само да не засмукаш нещо къде не трябва. И бокуците, те къде не знаеш къде, примерно нещата ги събираш в един ъгъл другите. Чули бе? Сдигаш балона, слагаш го някъде там. И всичко събираш тук. Сега тук под тази маса, виж, под тази маса трябва да минеш. Да минеш с тръбата. Тази сгубил. Е, откъв е. Дай. Ама не, а да го сглоба. Ага. И минаваш под... Не по един път, но да, три пъти ки гледаш бокуците да не падат, нали така. Тук като гледаш сега, че има кабели, ще повдигнеш кабелите, ще направиш... Наси го. Включил ли си я, бе? Включи я, бе. Включи я контакта, бе. Е, там... Е, бърльо. Е, там нататък, бе. Така. Тукът, скатил и тукът ще правиш така. Това го каря коша. Това ще да пуши прослотачката. Каря го коша. Валка! Е, така ще правиш. Отдолу се сва. Отдолу. Там по-долу иде.
И от другия край е така хубаво, от сега да. И от тази така трябва и тук нататък, виж. Минаваш. Коридора също от кухнята, хубаво там трябва. Около масочката, ама без удар ще е алуминиевите. Особо, че да мога да чукнеш, ама. Това там масата не трябва. Ето те две. До края, и до края там, дръпни стола. И дръпни стола. Ай сега, под стола, тук е сега, да, ай. Бачкай, дай, целият апартамент. И ти купувам една кола, 2 литра и спиш там път. Е. Валката му дава такова да чисти апартамента му, му дал. Нали, Валка? Просто му кажа, къде да пусне целият апартамент. Валка, ето отварям ти стаята, е. Тук е там по ъглите, е, до прозореца, всичко искам да го няма. Само е да има едно бокуче, ще мина с пръст, ще забърша да видя. Като минеш един път, после пак ще минеш. Какво правиш сега? Искаш това да го откачеш? Закачи го по-лекче. Закачи си го по-лекче, па е. Не го натиска. Но е, сега го разкачи, де. Завърти го леко настрани. Завърти, дръж едното и другото го завърти. Е така. Завърти се. Е. Се научиш, бе? Не. Ема прахта, еми прахта и малките бокуци. А, не с това, не, ела сложи си го, ела. С това се минава само по оглите. Първо мини с това и после по оглите ки минеш, на. Ела де. Ай, няма е цели, почни коридора. Излизни е, иди направо по оная стая, оттат къде изчитиш оная. И после коридора и насам. Айде, от оная стая почва. Е, оная стая целата. Ой, яс. Ай, браво, Вълка. Целият апартамент. От малкото дивизик ще го правя. Работен. Да. Ще направя аудио, поне за малко, че валката работи, разчистил се. Ой, кучко. Кръсва на куче. Е, как на мен си това, ме, какво стана? В смисъл, умре да има. Това е случи, да кога има. Към бе, Данска. Напълваме за победата. Некво да е друго по някакво. Умре, защото валката тук. Валката ви имам. Ай, чисти ми в момента. То чисти, бе. Татко му казва какво да прави. И гошката беше такъв като по-мала. Минялата през ни такива етапки.
Ами общо взето съм окей. Има оръжие. Поне го чувам, да. Ай, дошли, да. Балка, кухнята тате, кухнята и там. Ама хубаво така мини. Искам хубаво да минеш, даже там изкара като изшитиш с селото, после изкара и тръбата за кухнята. Thank you.
Е, там около музиката. Почисти ли? Зад предето почисти също. Зад предето. И зад къде е стола музиката? Отзад. Зад стола. Ама де е пръсмокачката? Е, така, дигни. Ай, виж тук долу какво е мръсно. Лекичко. Е, така, бе. Чисти като хората. Тук отдолу почисти. Тук отдолу. Малка, да. Ай, ай. Малко се претека с крига, ама джойстика ми го избра. Ай, коша, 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 коша такива работки да запушиш, бе. После няма да смуче. Трябва да го отпушваме. Трудна работа. Сопли малко, сопли да свърши играта, почни малко, ел. След малко, те у нас стая трябва също, у нас стая ще си лият селата. Не. Е, селата трябва у нас стая. Не, не, у нас от татка. Да. Селата стая мина. Не. А? Не. Я, сигурен си, аз ги пробвам. Designated yourself as a most wanted target. Stay frosty. Аз ми дрънка тук тази корона цял час. Лъжи. Аз викам хора така по този начин. И съм серпичи, виж. Е, колко часа? Оп, 1.59. Just inbound. Аз съм единствената корона, така и тя си кария. Много съм смел. А залагам се на вътре. Шест бон. Еми, кой ще взема? Инфаркт? Да. Та помпа. Трябва да има нещо като папара, за да я носиш. Здракобойно и помпа, направо се разпрокали. Макар че съм пробвал, но не става. Изборех така. Да се покажи главичката, леко, а, малко. Ай.
Е, 57, 50 секунди ми стават. Някой само си мисли, че кида на количката да се куба са плани, нещо или там или какво. Боже. Боже, гледам и не вярвам на очите си. Да, Валка, ще пускаме ли после музика, бе? Брат ти си интерес, така и интересуваше го музиката. Да. Да пуска. И ти искаш да пускаш музика, не? Да. Да станеш, викаш, известен да опъваш печетата. Елате, пиленце, при батко. Ще ви схрускам сладко, сладко. Казал съм край на камиони и коли, па да видим. Знам ли? И си имам чувство, че като играеш с тия работи и те пускат с тия играчи. И сега ще направя някои игри, той ще го показва след време, дали съм прав. За теорията, която естествено никато малко по-ме така. И предполагам дано да е така, бе. Защото много коли, бе, с тези коли, бе. В смисъл... Имам чувство, че те къде карат много коли, ги пускат с такива други къде карат. Или просто... Това е... Лесни победи в момента за новобранците. Много си ми е добре тук местоположението. Никъде не мърдам. Enemy UAV overhead! Ако ме мачкат много с колите... Сега, смачка един път, бе. Ако мачкат много с колите... Ще играм по-малко и... Ще чакам да се махна или ще спра, ще чакам да се махна колите. Който го интересува. Така. Ох, беше... Дигнах температура вече. Право, трябва ми... Не мога да я до шопа, защото ще ме гръмне някой на шопа. На някой SMG-то ми трябва сега, примерно да на някой голака тук. Имам 4 ракети, пък и ракетки намирах тази игра. Ракетки намирах тази игра. И толкова стрека турче, да видя ли съм слушалките като хората. Да. Лево-десно. Ами аз бе коронка бе взял, обаче не даде никой такова на RPG за това сега. Ама, какво не да видя. Но който ме отбелезал, има е чекалил отпред, ако има такъв, на количката, той ще се пробва и да дойде. Тото аз като не мърдам, не ме ще седа там. Там ли? Това не виждате, къде си е кораната. Ей, 23 човека остават, ока. С мене, 22 общо. Аз виж къде съм е тук оранжевото, а то ще е някъде... Не си знае къде. Ах, моля майко, сега ще ви бе. Защото аз казах, че няма да карам сега коли от ми писна, само коли се блъскат на края това. Gas is inbound. Marking new safe zone. Някой дойде вкъща. Loadout drop inbound.
Okay. Gas is inbound. Marking new safe zone. Heading this way. Я четыре мяча подряд. UAV overhead. Closing. Get to the new safe zone. Аре! Аре! Дай на ока 5 точки, бе! Сине! Победа, бе!